тази марката. Ето и връчеда. It's the most wonderful time! Подготовка за зимни спортове. Първи опит за влог. Надявам се да има качество. Има микрофон вече. Дибеля сега ще монтира гуми на брат си. Ръждилник ли е, брачет? Не, май. Не. Сега ще виж каква ще му скурка прави. Какво става? Добър ден. Ще техники от тази. За сватби. Това ли е зимарката сега? Не бе. Ба, страшно е. Честите Коледа. Честите Коледа. Абе, това на диференциала, моля го дигаме. Че отстрани на праговете почина да пръщи и го върнах. Ето го Джеймс Дин, подготвяме му колата. Весела Коледа, Джеймс Дин, подготвяме автомобила, след малко е готов. Няма да го споменавам човека. Тук го пристига, браче да Това няма ли газа? Милионера му. То за него всеки втори е милионер. Милионера кара на бензин зимарка. Няма ли да сложим някакъв друг ароматизатор, брат? Да бе, приготвил съм. Ма че го изгубих. Грис. Не се видя. Кава. Насраса, братчета!
На Бохот сме. Браче да ми кара колата. Ще ми колата, мъчиш ми, Митие! Мъчи ми колата, Митко! Как е дрифт? Добре е дрифта. Ако имах Мерцедес, ще езжа по-добре. Истинските мъже тренират в такова време. Само шапката, брат, защото Пет тялото лицеви. ми е... Айде, стига, изкриви прага, Здравко. Истинските мъже тренират само в такова време. Само шапката, бате, защото тялото ми е загрето. Сега парче. Праго! Писта, момчета! А? Става ли за дрифт писта? Идеална е пистата. Тъмън сме ти я затоплили. Тъмън? Весела Коледа! Да си жив и здрав и много успехи. Снимаш ли, батко? Да. Какво става, батя? Ай, че сме на дрифт шампионата, на зимния. На зимния шампионат сме. Пак те викам, съжалявам, опитвам се да направя нещо, но не мога. Дей ми, че имаме малък, но добре. Ой, намашка, да. Топ, малко няма гуми, зимни, няма. Нали не съм? Абе, пак се държа май живото нещо. Да. Да, На около да, 2000 оборота държи. Съм видял. Стига толкова. Кика, койде мама, макачи го целянар. Мамигаче, кика, койде мама, кика, койде мама. Айде, Гошко!